важно за бъдещето. Мене слушате? Здравейте, дами и господа, аз съм Георги Младенов, бивш състезател съм по джиу-джитсу, много често заключвах нашия приятел Мартин Бенския син. В момента се намираме на 1900 метра на Москва височина, в хижа, планинската хижа на НСА, професор Иван Стайков. И това е курса за 2019-та на учителски факултет. Аз съм педагогика вече. Да, педагогика, извинявайте. А ти казвам така. Педагогика. Не казваме. Казвам. Казвам се Влади, най-готина в групата, най-красивия, най-умния, най-чаровния и най-добрия спил. Аз съм дебелата в групата. Не е дебела, тя е куха. Викам се Деница. И съм от Варна, да. Здрасти, аз съм Ели и съм висока 1,95. Стига много, да ви се. Здравейте, Мартин Иванов. Най-тъпия в групата. Аз съм Стади Сергеевидис. И? Сам учителски. Сам какво? Велислав, много ми е приятно, благодаря за внимание. Също ми е приятно. Готови сме за скип. Топ се лека. Здравейте, аз казвам Лъчезар. Има... Аз съм Георги Иванов. Мартин е много глупав. Добър ден! Днес е 13 февруари 2019 година, а сега ще ви представя новините от ски... Ски курса 19-та не сега! Сега! Какво? В момента си прекараме ски. Това ни е първия урок. Заради това ще сме много зле и ще има много падане. Де се лирахме за първи път, вечеря така, справяхме се добре, 50-50, аз не лирах банани, за него беше най-големия. За нас беше втория по-големия. Аз нямам банани. Други банани. Да кажем, беше много хубаво, за първи път карахме ски, много ни хареса, имаше малко падане, но все пак всичко беше много добре. Много тежи път. Чакай, че нещо не. Не ми е бъл тъп. Той е моят проблем. Той е пиян. Пиян е с тези късни. А той е голям цигарин. Искам да споделите за днескашия ден на ските как мина. Много добре, беше научка. Беше форма на стол. Още днеска имаше 360 баспинга. Още от големия скок. Тотален салак, тотален салак. От големия скок на пайки и вече им 6 с мая скот отгоре. И едно замус. Ще ме вземат сега и че си декстър получих си. Как ще отнашате? Ми какво да те отнашат? Те имат работата да изчистят, нали? След това ще... Как ще отнашат? Ще поставя това, ще отнашат от твоята страна. Озвам се стенара по-бързо. Много зле. Защо? Ми не беше. На вас е станало лошо? Да. Наистина? Да. Защо? Може би от тебе. Съвсем честно, какво ти мислят те? Кой е според вас? Аз съм. Аз не съм отварен. Според теб кой е? Топ селяк 1, топ селяк 2, топ селяк 3, дебелия селяк. Ще спрес в пенсия пред днес. Не селяци. Може да помагате?
Махте се ласи. Кичи ми се ласи. Очень хорошо, очень. Арабе, стафилис! Арабе, фимеридис! Арабе, панталидис! Готови ли сте? Айде! Да. Готови ли сте? Шкембе чубан, право ви! Шкембе чубан! Едно, две, три! Шкембе чубан! Следната емисия! Здравейте! Чакай, аз не знам какво да кажа! Оставаш така на обята, разбираш ли? Ставаш така, издули сме се, хапни сме. Сметете сега, като сте тръска. Не, не, има да покажа, ти ми остулиш. Това трябва да се снима, ти ми остулиш, братле. Това трябва да се снима. Не, това трябва да се снима, братле. Дай ги да се лак. Мангал. Не дава, не дава. Много е дебел, много е дебел. Здравейте! Утре ще имаме ски бягане. Сутринта ще ни учат. Това са моите ски, това са на Викито ските. И след това се добре ще имаме изпит. Да видим как ще се справим. Какво съм каза изпит? Да. Само шкембе чурба. В момента ще е ден, ще бъдем спекланни. Моето име е Лъчезарна Тканов, днес от приятното слънце съм така. Не съм се погрижил явно за себе си. Моето мнение за лагеря е, че има какво още да се желая, но мириш. Със сигурност оценявам всичко, което се е положило за нас и мисля, че това е една много важна част от образованието, което се за лагера. Ами много ми хареса обстановката. Много забавно, мен ме е страх, топла вода няма, тук се ръгат с ножове. Нямам дъби. А, се ръгат с ножове. Добре, друга, чук няма да кажа какво. Чук ние какво мисля. Кога кажа, кога забавно, като баня, ски карами, сноуборд, спички. Лагера. Билешкото беше бомба. Бомба. Трябва горе-долу. Георгиус. Но шоколад. Вчера, когато бяхме на скопарната горе, аз се пусна зад Викито и пробвахме диагонално спускане и тя падна. Скъпи си коляното и се еба майката и много плака, сваляха се с рак-трака, но сме дошли, което точно и тя е добре и ме снима. Гребена. Чакай, че сега го пусна. Няма ми гребена. Више е там и сега го няма. В момента чакаме да вземем чай, защото днеска беше много студен навънка и всички много замръзнахме. Здравейте! Днеска беше много гадно времето, много замръзнахме. Сутринта станахме на купчинка лед, но се пускахме нормално, прибрахме се по-рано. След обед изпробвахме пистата, на която утре ще има състезание по слалом. И така, беше готино, ще видим утре какво ще стане. Кажи, кой избраха да е представител на нашата група от момчета и момичета? Дето! Жоро и другият Емил. Браво. Те, не го знах. Да.
Шкембе чурба! Шкембе чурба! Ще скъсам от и имаме и състезание, имаме слава. Аз съм 15-та. Аз съм 23-та. Здравейте, състезанието вече приключи. В момента пием чай, защото беше много студено и ще много замръзна. И само вика, кой ще правиш другата група, аз викам, нали, аз дигам, защото аз ги спавалих. И той викам, после само, коя група? Нашата ли другата? И той, другата и аз. Не, аз не съм другата, само нашата и си ги опухи закачих по лекта. Жорка е другата, моето момче. Двойка. Двойка! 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 Пеша! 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 Пеша не му интересува! До края ще ходят само пеша. Ефина е груба. Двойка бъртле! Двойка бъртле! Имаш проблеми с координацията. Чадим, какво сте? Георги Младенов и аз съм инструктор на втора група. Втора група имаше много проблемни хора, предимно лигави студенти, набор 9-9, но тук се стегнаха, почувстваха се малко като в казармата и започнаха да си вършат всички задължения, които им възлагах. На някой писах двойка по математика, други хореха пеша по баира, но важното е, че моите ученици успяха да се справят с зададените им задачи. Втора група е една от най-добрите в курса и аз мисля, че ще имат най-хубавия успех на изпита. Може ли да споделиш за слалома? На нашия слалом операторът не се справи много добре, защото май падна. Но останалите се справиха сравнително добре. 6 човека от момчетата в топ 15, момичетата от топ 15 и трите. Това е операторката, разбира се. Благодаря.